За сега е амбицирана. Добре ли се чувства момичето? Добре, сега не. В момента не. Естествено. От сутринта много потисна. Нормално. Добре, да. Защото постоянно хвърлят бомби защитничката, че очна ставка, едва ли не. Това ли се притеснява? Това се притеснява на тя страх. От него се изпитва страх. В момента какво се тяга на момичето? В момента е много притеснена и потисна. Защото постоянно обвиняват в нещо, което тя не е виновна. И не е направила нищо нередно. А пък защитничката му хвърля вината върху нея. Може ли да се хвърли вината върху 16 годишно? Той е дете. Абсолютно не може. И то дете, което е напълно порядъчно. Ходи ли на училище? Ходи, да. Ходи, подготвя се за висшето си образование. Нали? От сега почва да ходи на уроци, да се подготвя. Добре, за сега върви добре. Какво иска да следва? 3 специалности си е набелязала. Не знам на коя ще се спре, няма да ги коментирам. Успехи пожелавам. Добре. Мерси.